Сега, докато сме в трафика, да разнищим набързо темата какво ще стане с цените на недвижими имоти след като преминем в евро. Съществуват основно две теории. Първата е, че пазарът ще продължава да расте, особено в самото начало, защото чрез сделки с недвижими имоти най-лесно се изсветляват недоказани доходи. Вторият стожер, че цените ще продължават да растат, са това, че след като приемеме еврото, ще станем много интересни и така много апетитни за чуждестранни инвеститори, които искат да инвестират в имоти. За двете мнения, че пазара ще расте, имам така малко по-различно мнение. Относно първото ни там за изсветляването на средствата, не мисля, че само с недвижими имоти това може да се случи. Не виждам какво би попречило, примерно, си светлиш парите с изкуство, като инвестираш в изкуство. Аз не разбирам. Истината е, че на мен до сега нито един клиент не е дошъл да ми каже: братле, дай тук да изсветлиме тия пари и да играе кеша. Не съм имал такива клиенти. Относно инвеститорите, моите наблюдения са, че откакто сме в Европейския съюз, понеже аз съм брокер от 2007-2008 година, превалутирането не е спирало инвеститорите. По-скоро наблюдението са ми, че ги спира бюрокрацията в България. Така, и втората теория, е, че след като приемеме еврото за разменна валута, пазара ще влезе в плато и малко след това цените ще почнат да падат. Основната причина ще бъде това, че лихвите ще се и по ипотечните кредити, и като цяло по кредитите ще се изравнат с тези от държавите, които използват вече евро, като тези лихви в момента са по-високи. Купил си имота с ипотека и това мене верно ме интересува. И се разрових в интернет и се оказа всъщност, че това ми притеснение, че лихвите изведнъж ще станат като в държавите, които използват евро, т.е. по-високи, се опроверга, защото БНБ така ще задължи българските търговски банки да запазят лихвения процент така, какъвто е бил и при и преди превалутирането. Аз малко вафаджийската го обясних, но аз не съм финансист, така споделям информация, която съм видял в интернет. Единствено, което могат да направят банките, е при ипотеките, които са с плаваща лихва, такава каквато е и моята, и предполагам на други хора, на голяма част от българските кредитополучатели и собственици на имоти с ипотека. Единствено, което могат да направят банките, е да сменят формулата, но това не трябва да е за сметка на лихвения процент. Тоест лихвения процент трябва да остане такъв, какъвто е бил до момента на преминаване към еврото. Аз смятам, че пазара да обърне тренда, трябва да се случи нещо като 2008-2009, да ни се принесе някаква криза, или рязко търсенето и предлагането да променят посоката си, т.е. предлагането да стане повече от търсенето. Така, и като заключение на цялото това дълго видео, искам да кажа, че едва ли в момента на пазара има някой, който може да отгадне какво ще стане с цените на недвижими имоти след като преминем в евро. Просто информацията е толкова разнопосочна, че всяко едно твърдение може да бъде спекула. И вторият на мисли, искам да посъветвам всички участници, говоря за купувачи и продавачи, е, че нека да не се опитват да предугадат какво ще се случи, защото има реален шанс да се прецакат. Действайте според нуждите си и според възможностите си и така няма да сгрешите. Пожелавам ви успех и хубав и усмихнат работен ден. Чао!